Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как може да направим месенджер черно, т.е. с тъмна тема. Първо ви препоръчвам вашето приложение месенджер да е актуализирано. Ако ли не е, трябва да го актуализирате. Както виждате, вече актуалната версия на Messenger е инсталирано. Влизаме в него, цъкаме бутончето отвори или го откриваме от иконките на своя телефон. Ако искате да разберете как може да си направите своя телефон като iPhone, може да цъкате върху картичките горе от дясно бутончето и да и влизате в приложението Messenger, влизате в нечий чат. И тук, в мястото за писане, поставяте ето тази емот иконка, която аз ще ви я дам в описанието. Можете също да го откриете в емот иконките. Изпращате го. След което изчакваме. Цъкаме тук. Цъкаме бутончето назад. Цъкаме върху своя профил тук горе. И тук има Dark Mode. Активираме го. Цъкаме върху бутончето ОК. И след което Dark Mode вече е активирано. И вече Messenger е с тъмна тема. Благодаря, че гледате това видео. Моля, абонирайте се за моя канал и дайте палец нагоре. Ако имате някакви други идеи за видеоклип. За още такива видеоклипове дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, можете да ми ги пишете в коментарите или в Facebook. Ако не искате да изпуснете моите най-нови видеоклипове с разни трикове, можете да се абонирате за моя канал и да включите известието.